Казвам се Антония Саймон Стенбърг. В този проект имах честа да работя с нашите екипи, отговарящи за разработването на опаковки и за осигуряването на устойчивост и качество. Моята експертиза е в екологичната сфера. Специалността ми е екотоксикология, изучаваща последиците от токсините. Първоначалната ми работа в Oriflame беше с фокус върху разработването на стратегия за устойчивост. В този проект въведахме използване на рециклирани материали във всички флакони и бурканчета. Осигурихме възможно най-ефективно използване на материалите. Например, за флакона на серума са използвани 20% по-малко материали, отколкото за досегашния флакон. Целта ни беше да разработим най-ефективната серия продукти за грижа за кожата, които да са нежни към кожата и същевременно щадящи към природата. Много съм горда с резултатите, които постигнахме.